Можеха да понасят моето самочувствие, желанието ми да имам лично достоинство. Не можеха да понасят статите, които пиша. Например, един ден бях публикувал една статия в Правна мисъл. Минало през всички, които си бяха цензорите. Цензорите са минали. И Ярослав Радев взе статията на едно заседание. Да, за младите, че беше заместник-председател на Държавния съвет, Петър Живков. Вице-президент. Вице-президент, да. Да. Взе статията и на едно заседание казва, тук има 45 думи, които аз не ги разбирам. И аз пред всички старах и му казвам, еми запишете се в първи курс да си научите, векам, защото студентите в първи курс ги разбират тия думи. Ето, тези аспекти на моето поведение бяха онова, което те искаха да унищожат. А не толкова това, че аз им примерно симпатизирах на събитията в Чехия, на събитията в Полша. Те си имаха такива симпатизанти сред своите среди. Да. Това не ги плашиш. Контролирани симпатизанти. Да, това не ги плашише. Плашише ги или искаха да унищожат. От тук тръгна всичко. И в момента е така. И в момента аз непрекъснато използвам разни каламбури, в какви ли не, и те не могат да ги понасят. Така оставим това сега, малко по-нататък. Аз искам да кажа на уважаемите зрители, че войната, която тази мафия, която си има държава, води срещу Янко Янков, е невероятно мръсна. И сега ще ви помоля, уважаеми колеги, да пуснете кадър номер едно. И сфабрикуваха му досие. От всичките, които са агенти на Държавна сигурност, никой не тръгна по пътя, който извървя моят приятел Янко Янков. Към 4 години и половина, поправи ме ако греша, ти търсеше начин да... 11 години исках достъп до това. Нека остане това нещо на екрана. Ще кажа как получих достъпа. Значи това е постановление на прокурор, с което се призна, че спрямо Янко Янков е извършено престъпление. В тази папка, която се води агент Кирилов, са вкарани документи, които нямат нищо общо с него. И всичко, на всичкото отгоре, пък той направи и даде пари, пускайте следващия кадър, ако обичате номер 2. Той направи всичко възможно, за да подири правни основания, за да докаже, че това е изфабрикувано и че е престъпление спрямо неговата личност. Те не търпяха личности у ние. Да. И ето го, прокурорът признава, че това престъпление е извършено. Янко плати на експерт, графолог, най-добрия, доколкото знам. Добрият графолог на България, който казва, че нито един от документите, пак, които са написани на ръка, там няма една точчица. Една точка да е написана от мен. Да. Категорично тази графоложка експертиза. Давайте нататък, да речем, ако може направо четвъртия кадър, това е, да, заключението да видите с оригинален мокър печат. Но следващия кадър, това е... експертизата, ето е увода на експертизата на Димитър Костов, мога да го прости, експерта от МВР, графолог, и следващия кадър показва неговото заключение. Това ти струва 11 години, казвам. 11 години. През това време съм дал пълномощни на 18 души журналисти. Нотариално заверени пълномощни. Включително някои от тези журналисти станаха и видни депутати, да речем Волен Сидоров. Да. Още много други. На които им казвам, аз нямам достъп и не мога да стигна. Ето вие, като представители на обществеността, идете и поискайте това. И по една... случайност нещата станаха, така че аз получих достъп. Министър Петканов стана министър на вътрешните работи, който впрочем го има в едно от моите разработки като планиран агент. Да бъде планиран, стана министър и един бивш подполковник от криминалната полиция, който беше и шериф на един провинциален окръжно управление, вдигна шумотевица и го обвини, че той е агент и тогава Петканов, за да и че той пречи за всичките тези неща, Петканов разсекрети. Но същия този човек, наред с графолога, наред с следователа, и тримата пострадаха.
Да кажем какво става с графолога Димитър Костов. Така. Еми, най-напред, графологът Димитър Костов започва силен натиск срещу него да се откаже от експертизата си. Много жесток натиск. Той лично ми го казва. Повтарям, нотариално заверено. Нотариално заверено. Всичко е в делото и е така. Той обаче отказва. В същото време започва силен натиск и срещу подполковник Димитър Егенев Пашов, който е следовател, титулярният следовател по делото. Колко години беше тогава? Те и двамата са млади. Да, млади, съвсем млади, здрави и спортисти. Аха. И спортисти, човек, хората. Това е важно да го почитаем, хората ще разберат сега. Никога през живота си те не са боледували от нищо. И изведнъж се получава така. Единият умира на 8, а другият на 19 февруари. 2006 година, непосредствено след като делото, което е образувано през февруари 2004 година с номер 16-3-3 2004 година, вече недвусмислено приключва с тези експертизи. Единият получава инфаркт и другия получава инфаркт. Как се получава инфаркт? Да, млади хора. Млади хора, колкото знам, следовател около 40 годишни. Кое? Следователят е около 40 годишни. Да, да, около 40 годишни. Двамата 40 и няколко годишни. Млади, в процента на целите си. Какво става с още един експерт? Експерта, криминалист, той е юрист, журналист и криминалист. Казва се Кръстев. Нека да не използвам цивилските му имена. Него го има. Той е известен. Беше и журналист, известен да, журналист. И мой познат. Да, и твой познат е. Той пък се произнася по делото от гледна точка на това как е водено. И той стига че, до извода, че не е водено абсолютно нито едно спазване, нито едно от изискванията на воденето в делата, което показва, че те са, документите са привнасени, не са хронологично правени, така както си се води закономерно. Какво става с него? Той влиза в, живее в Люлин, влиза в метрото, т.е. идва мотрисата, него го блъскат. По една случайност той стъпва, има едни парапети и се отдърпва настрани и не го блъска мотрисата. През това време се нахвърлят върху него, той влиза в мотрисата и веднага му натъпкат в устата някакви харчета. Медикаменти. Да, медикаменти. Оттам вече го хващат, оттам го захващат и го закарат в едно от районните управления и го задържат. Подполковник от пенсията, бив шериф на окружно управление Ловеч, нека да кажа, да се сетят, бив шериф. И, а той е с пистолета си. Никой не му взима пистолета. Затварят го в килията с криминалните. С пистолета. С пистолета. Затварят го в килията с криминалните. Той усеща, че това е оперативно мероприятие, че нещо ще се направи с пистолета му. Казва, искам да отида до туалетната. Отива до туалетната и после казва, вижте какво намерих в туалетната и показва пистолета. И тогава извикват психиатри и пишат, че нали, нищо няма заболяване, но вече в годините му са много и има сенилитет. В резултат на сенилитета му взимат всичките оръжия, той има ловеца, взимат му ловните оръжия, взимат му трофейните оръжия на баща му, взимат му всички записки, той има около 7-8 книги е издал, взимат му оригиналите на записките, новите книги, които е написал, всичко му взимат. Ето, това са хората. А за Димитър, тук интересното е и това, че същото това досие, което го приписват на мен, го приписват и на един друг, Янко Николов Янков. Пълно съвпадение на имената. Пълно съвпадение на имената. И са го публикували във вестник. Във вестниците, като писано на него, че той е агент Кирилов. И знаеш ли какво става интересното тук тогава? Получава се така, че един мой, нека да не уточнявам точно какъв, виш магистрат, един ден ми казва, абе, Янко, ако имаш възможност, замени със семейството си някъде на запад, поне 3-4 месеца да те няма тук. И ми разказва едно нещо. Заминахме за Швейцария. И пред швейцарските власти и изрично казахме, еди кой си, неговото име е казано. Тоест не сме го скрили за това. Но той ни казва, че аз ще бъда убит. Ти ще бъдеш убит. Аз, тоест, че аз ще бъда убит и със семейството ми ще бъдем. И ние сега се обръщаме към вас. Минаха се 3 месеца и половина,
Нали, решихме, както, нали, така и се връщаме. След 10 дена медиите гръмнаха. Янко Николов, Янков убит. Кмета на Елин Пелен. Ага. Всичко се спада. За същият него също му приписват, че нали, същия псевдоним, да, същите трите имена съвпадат, разлика е една малка, само в годините малка разлика. Но има нещо още по-загадъчно. Ама още по-загадъчно. След убийството му се оказва следното. Точно срещу моят апартамент, на шестия етаж, където живее в Дианабад, блок 4, отсреща, имаше един професор Георгиев, който почина. Дъщеря му си живее другаде, продаде апартамента му. Знаехме, че го продава, но не знаехме на кого. Никой не се беше настанил. И изведнъж разбрах, апартаментът е бил купен от Янко Николов Янков, кмета на Елин Пелин. Каква е вероятността някъде в света двама души с трите имена съвпадение, и на двамата им приписват едно и също, един и същи псевдоним, да се настанат да живеете на един и същи етаж, апартамент един срещу друг. Много просто. Когато момичето, дъщерята на професор Георгиев продава апартамента, службите виждат възможност и го хлъзгат на пазалката той да купи апартамента срещу мен. Моят познат, който ми каза, че да отидем на запад, тъй като вероятно не е направил това съвпадение. Не е знаел. И е бил искрен, когато ме подучил, че в Дианабад на блок 4, на 6-я етаж, ще бъде убит Янко Янков. Той още не е знаел, че другият Янко Янков е бил купил апартамент да живее там. Сега, ето, нека хората сами да си помислят. Искам да кажа, че всичко това, и това, и много, може би и хиляди неща, аз съм поискал от прокуратурата да ги разследва. Никакво разследване. Затова, защото прокурорите са, нека да не употребявам миналия израз, който казах за тях, но са най-долнопробните слуги на мафията и на службите, на ДАНС, на бившата държавна сигурност и носят и трябва да носят отговорност за престъпленията, които вършат наред с мафията. Аз ще помоля да пуснат моите колеги, ще им е малко трудно, но имат време. Десети кадър, защото ти завеждаш иск срещу така наречената комисия Евтимов, да не изреждаме с всичките и честове. Те продължават след като ти си ги уведомил. След като си показва вероятно, си ги уведомил за писмото на прокуратурата. Те продължават да държат това досие и да го приписат на теб. Да, продължават да го правят. Добре, има ли дадено ли е това? Ето го, сега виждат зрителите титулната страница на искате. Той е за 30 милиона лева. 30 милиона, да. Срещу комисията за разкриване на документите за обявяване на принадлежност на български граждани към държавна сигурност и разузнавателните служби на българската народна армия. Този иск е от май 2008 година. Има ли движение по това дело? Движението по това дело е както и по много други дела, просто не се движат. Тъй като повечето, всичките дела аз съм ги завел по Конституцията, където е казано, че държавата носи отговорност за вредите. Точно така. Обаче, те изрично писат, искът е заведен въз основа на закона за отговорност за вредите, причинени в държавата. Има една разлика. Законът за отговорност за вреди, причинени в държавата, е за административна отговорност. Само да речем за постановление на Министерския съвет или нещо такова. Аз казвам за тотално цялата държава. Държавата е субект на Министерския съвет е субект. И те обаче, съдиите, аз им казвам упорито, не ми подменяйте казуса. Аз съм този, който изнасям фактите и формулирам иска по кой текст от кой закон. Те подменят казуса, че по друг закон. Те нямат това право. Първо. И второ, веднага пишат, нали, дай по кое постановление на Министерския съвет те е увредило нали, нещата и с кое постановление е отменено това постановление. Неща, които са безумие. И тук нататък нещата просто не ги движат.
Около 30 и няколко дела съм завел в административния съд, около 18 от тях са вече в Страсбург, поради същите причини, те просто не правят нищо. Да. Има още другите, чакам да минат... А по конкретния случай с така нареченото досие на агент Кирилов, колко са ти делата? Четири дела. Четири са делата, специално във връзка с досието. Това едното е за 300 милиона, едното е за 200 милиона, другото е за...